И здравейте отново на всички! Аз съм Крис и това е епизод 4 от Survival. Докато не снимах, тук съм направил няколко подобрения. Тук съм открих моркове, между другото, докато се биех с мобове. Ето виждате, дигнал съм 19 левел. И имам още една изненада за вас. Йей! Скрито помещение, в което ще има така де. И надолу смятах да е пространство за честове, защото вече не достигат. И има още една изненада. Голден ябълка. Останаха ми малко Gold Ingot. Тук съм изсякал почти всички дървета. Така намерих ябълката. Нещо съм прегракнал, извинете. Също така съм сложил тук те свързани блокчета. Смятам, че се е получил горе-долу добре. Останаха ми точно две. Остана ми само едно. Само едно висво за учен. И този епизод ми се държи, нямам къщата и към горен етаж. Първо да разширим надолу. За тази цел ще ми трябва първо шовел за по-бързо копане на дърта. И така. Опа. Ще трябва да го оправя това. И какво стига? Забравих да направя честове. Само 2 честа ли? Така. Може би някой от следващите епизоди мога да снимам с някой друг, да не съм сам. И мога също така да снимам на Skyblock с някого. Който иска да снима с мен, да пише в коментарите, нямам нищо против. Даже точно обратното. Така. Сега ще поставя още няколко честа. Между другото, това го открих с Тимон HD, че когато поставите чест върху чест, долният чест може да се отвори. Ако поставите чест примерно ако поставя тук честа, той няма да може да се отвори. Не, ще го оставя така. Сега в момента имам доста дърва в себе си. Затова мисля да разширя къщата. Но не знам откъде. Първо искам да повикам да примавам прасетите тук с морковите. Не съм читал ето. Нямам permission. Ето тук са... те са пораснали. Сега ще привикам прасетите да дойдат в
Ако са се спалнали, защото аз ги избивах доста. И ще почна да си ги размножавам. Май все още не са се спалнали. Ето. Приятни 2%. Хайде. Хайде. Така. Това там заседна. Тъпо. Ела бе, брат Георги. Прасенце. Всичките към мене. Айде. Глей го. Това е много тъпо. Айде, идвайте. По-бързо! Чайте се на къде трябва. Без скин сме, защото играя на 1.7.9. Аз още нямам премиум акаунт на Майнкрафт. Айде бе, тъпи свини. Така. Айде бе! Аре бе, не сам. Глей го! Бах ще пак. Дайте спринт. Хара тук, че по-приятно. По-малко ще се катерат. Така няма да се объркват толкова. Аре бе! Сам. Няма. Айде! Още малко! Браво, прасенца! Айде. Малко прасенце! Айде още веднъж. Не се да почва. Браво! Така. Сега че мога да продължа с разширението на къщата. Чакайте, ще заседя и тези моркови. Искам да имам повече, че... Пшеницата вече няма да я седя толкова много. Морковите са ми много важни. И шугаркейновете са пораснали. В епизодите напред, когато примерно копая или в мината или нещо, когато не е интересно, ще скипвам, нали? Да не става много скучно. Така. Сега ще се опитам да я разширя по някакъв начин, ама... Мисля и тук по някакъв начин да сложа стълби или нещо от този сорт. Да бъдат към горния етаж. Пишем бутон. А сега първо тая нощ ще се бия с мобове. Само да оставя по-важните айтеми.
Направих си TNT. Така че ще го взривя. Инсак. Бе, доста неща правих докато не снимах. Но бях още скучни. Ох. Трябва ми сложат табели по часовете. Така. Ето са. Смърт. Смърт! Анархия! Айде, бой! Ох! Съжалявам. Скоро ще се... Ендерман. Между другото убих един Ендерман, докато не снимах. Къде си, багенги? Аре бе. Сега ще телепортам зад мене. Много е тъп. Fuck off. Маликъв съм тъп. Ако ще загубя левела. Майка ти. Глей. Сега пак ще трябва да играя толкова много. Та път и умрях. Гледайте, проверете мяйте на деня. Да! Сериозно ли? На един хит ми остана. Па да се бях обърнал да го убия, бе. Бях ти фейла. Абе. Ей. Тая нощ ще се опитам цялата да се бие, за да... За да събера повече XP набързо така. Скоро ще трябва да търся диаманти вече. В мините. Якото е, че имам, нали, там има една пещера и доста наблизо в нея има лава, така че ще бъде лесно да направим обсидиан. Така че скоро ще имам enchanting table, затова ще се опитам да си пазя левела. Ох! Лилков е нехален. Аз все пак не се наядох. Ох! Всяко пак умря вече. Бях 20 левел, не е честно. Сега ще направя като в мюзик видеото на Майнкрафт. Първо ям много бой. Сега ще направя Iron Set. Нещо ще направя само и честплет, че не искам да си хъба всичко. Още една ендър перла. Мисля по-късно да чит на ендър портал, като отворя света на лам, защото той по принцип няма читове. И ще направя ендър портал, когато наистина се развие и това мисля да бъде края на тези серии, но има още много време до тогава. Какво мога да направя? Аре, още бой. Но аз нямам... Добре, колко много се колебая? Гледай го. Да фак, тъп ли съм? Да нямам повече стрели. Искам си стрелата. Браво. Ау, фак. Добре, това е скелет, толкова много ме убива.
Построим 2. Скоро мога да кача някакво видео за Kit PvP или нещо от този сорт. Така. Сега ще почна да разширявам къщата. Мисля да стане... Доста хора си го правят така. Доста хора си разширяват къщата така. HP-та ми дай. Така. Доста хора си разширяват къщата по този начин, като използват стълби. Такива нормални. Попих. Така. Ето по този начин. Опа. Това дървото като трябва да изсека. Направих си и дупка за айтеми, в която дропвах саплинзи и такива неща. Не знам, не се получава особено хубаво, но все пак. Сега... Гледай го пак. Ще тук да бъде малко по-различно. Не. Нека си бъде също. Може това да бъде само балкон или нещо такова. Колко време не съм строила и така? Как се пръща? Така беше. Наравно се получи хубаво. Аз обикновено не съм много... Особено на Survival къщите ми не се получават много добре, за сметка на това крафтвам. Не знам дали всъщност не е правилно крафтвам. След това на това правя... доста време се получават, мисъл, добре се развивам в световете си обикновено. Опа. Не знам като съм премахнал експлозиите на криперите, дали и TNT също няма да гърми, но в края на епизода ще разбера. Защото ще го избухна. Ще го запаля в мината. Между другото, абонирайте се за Джули Ху, голям пиче. Може би ще снимам с него. Имам само един клип, но въпреки всичко. Може да го изгледате, аз лично като гледах ми беше интересен. Опа. Още един етаж трябва да е високо това нещо.
Чудо се реално, представете дали се хранят с картофи. Аз без картофи с моркови. Винаги съм се чудил. Не, вероятно не. Просто Майнкрафт е твърде реалистично, за да показва реалистичното. Колко дълбока мисъл. Колко съм проницателен. Как мога да направя по-яко да изглежда? Пак не ми свърших. Те го ще иска без таковете дърво, защото са доста. Ох. Опа! Нещо ми се бъгна мишката. Така. Ето, ако взема дам, ще трябва да сложа прозорци. Сега крафтинг тейбъл и прочие. Не знам, защо винаги го слагам в ъгъла на стаята. Срещу вратата. И каква идея? Въпрос. Сега така, не, наопаки трябваше да сложа. Не, така не беше повече. Сега торчове. Сляп ли съм? Сляп ли съм? Къде ще пита торчове? Не. Ще сложа и табелки на това. На честите, за да се запознаят по-добре. За да е по-ясно. Така. Така. Оп. Оп. Не, това ще бъде пък тук. Чакай, не. Оф. Добре. Що да сте противаш? Наистина съм много разочарован от себе си. Бива ли такова нещо? Между другото, на това Skype, на което играх, знам вече къде са легендарките. Така че мисля, че мога да се опитам. Обаче трябва да сме двама човека, защото единият трябва да хитне другия. Но трябва да сме четирима, защото има два джампа, които не можеш да минеш сам. Трябва някой да те хитне в гръб или нещо такова. Трябва да убия прасетата. За тази цяло ми трябват малко. За да ги размножа първо. Нали морковите са станали? Да, ето. Така. Не се получава толкова зле. Там има някъде прозорец или нещо такова. Но това пресеща още е малко. Глей го! Не! Сами уби свините. Бах ти наглеца, глей го, брат. Че ме е доса. Глей!
Сега съм на половин сърце. Да, браво. Батяк е крипър, той е да бест. Сега от невнимание ще се хвърля от някъде и ще падне и ще се убия. Защото съм и аз да бест. Тук крипъра съм почти. Сега трябва да викам още една прасе. Бати, и сега вече става нощ. И прасетата да не ги виждам. Айде! Айде, прасенца, моля ви са! Ето едно, бързо! Свиньо! Айде! Пухко! Пухчо ти, това е Пухчо. Пухчо! Хайде, Пухчо, бързо! Ти си умен, давай бързо! Как гадно ще умра сега. Следва ли ме така? Да следваме. Опа. Бати! Гея съм. Честно. Ама честно. Да умра два пъти в един епизод. Аз съм the best. Бия абсолютно всички ютубъри. Просто... Махай се, бе. Махни се, ти казах, бе, гей. Бе, гледай го. Къде е дупка да си дропна хайтените? Това е. Да. Фак! Гледайте! Значи, ето така, не трябва да се играе на survival. Тези епизоди показват колко зле не трябва да бъдете. Да знаете. Морковите са в мене, окей. Не ми се ядат моркови са. Ама аз все пак съм имал 3 пържоли в себе си. Оле не. Много съм забутан. Пак 3 левел. Сега няма да мога да спа. Аре, заспивай. Що не ще да спи? Ева. Сега. Аре бе, много сяк. Така. Сега. Първо да изпекам тези пържоли. Оба. Хайде. После да повикаме прасош тука. Аре де. Така. Прасо. Отново няма да спринтя, защото доста бързо ми се хабят бутчета. Пък и все още фермата ми за прасета. Това ще я да кажа. Всъщност май е правилно. Мястото, където отглеждам прасетата, не ми е много развито. Нямам много животни. После ще трябва да ходя надалече на разузнаване за да видя дали има краби или... Крабите също са важни. Те ме хранят повече от това. Повече от прасетата. Не съм много сигурен. Прасовци, къде сте? Ето го. Също така може да се отглеждат и овце. Те се викат с
Идват след тебе, когато имаш пшеница. Да, сега ще бъде много яко, ако пак падна същата тупка. Ще почувствам като the best. Оп! Няма. О, това е XP. Идвам за теб. Винаги за теб. И пращу ли с мене? Вижте го колко е послушен. И как яко се глича. Айде, пращу. Давай, пращу паркур, давай. Хайде. Знам, че можеш. Давай. Браво. Ето тази свиня е the best. Опа. По-лесно се прави без F5. Сега прасето сигурно ще скочи с мене тук. А не, пращу къде си? Той се загуби, мили. Ето ме, last man. Идвам. Просто, като няма с кой да снимам сам, не се лигавя много време и имам нужда да се полигавя малко. Айде! Нищо не е пораснало още. Аре бе! Гледайте го! Сега заседна. Това... Аре бе, свиньо, тъпа ли си или много? Сега гледай да се удавиш. Пресетата могат ли да се удавят в Майнкрафт? Оле, не! Аре бе! Бати тролерското! Сега ако пак се навря в дупката, го признавам. Тази свиня ми отне времето за целият епизод. Аре бе! Този епизод ще не се получи особено забавен. Аре, вижте. Моята примигваща свиня. Виж. Така. Яш. Яш бе. Аре, яш бе. Яш. Така. Така. Сега ще се занимавам малко с подобренията по къщата. Тега ли спрех? Да. Табели. Аре. Как се правиш? Така трябва да го поставя. Не.
Само сервер ли можеш да сложиш? Нищо. Не. Така. Ще ми отнемат толкова много време, такива простоти не мога да разбера. Това за какво да бъде? За... Не знам дали така се пише декоратив. Така. Още за какво мога да има? За строителни блокчета. Най-много време. Най-много място заемат. Добре. И това пак също. Да. Разни. Готово. Мога да се подредя, защото трябва да направи чест за храни, ама. Реално горе ще бъде за храни. Кой беше зайта ми? Така. Спада към разни. Опа. О. Не това ми това. Така. Завършено е. Сега. Тук. Всичко. Всичко вземем направо. И той често си има разни, ще взема най-много място, ама... Още какво да... Всичките строителни блокчета. Cobblestone го пазя, защото може би ще помогне до украсяването на къщата. Така. Да, и TNT-то за храта. Така. Това спада към... Не, разни. Така. Всичките му там сеплинги. Така. Yes. Така. Не. Как бяха... Как беше Ингот? Какво беше? Руби... Все тая Ингот. Че не се сещам как беше на български. Така.
Сега ще сложа голден ябълката. Там така. Не, това ще бъде често за храни. Така. И най-сетне се оправи. Да, тук ще го оставя. Не, не направих декоративни. Така, добре. Върнате. Така. Така. Още малко. Айде. Ами окей, мисля, че това беше предостатъчно за днес. Вижте хора, надявам се да ви е харесал този епизод. Ако ви е харесал, можете да напишете в коментарите защо и какво не ви е харесало, ако не ви е харесал. Можете да оставите един палец нагоре и да се абонирате за моя YouTube канал. Довиждане!